Vergite, formare una ordine. Legato, di voi. Fila. Elites. Stringere gladius. Gladius. Stendere gladius. Gladius. Milites dictum. Prima legio. Italica. Prima legio. Italica. Prima legio. Italica. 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 Vis. Virtus. Vis. Virtus. Vis. Virtus. Milites. Ave salutate. Sexaginta presta. Ave. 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 Optimus Maximus Jupiter! Optimus Maximus Jupiter! Optimus Maximus Jupiter! Занаятчии и търговци, събрани на пазара на 10-тия ден на май, месецът на майката Бог Меркурий, Мая. Добре дошли, занаятчии и търговци от Нове, Трансамариска, до Росторум, даже от Никополис ад Иструм. Добре дошли в най-славното римско пристанище Подолен Данубиус, Сексагинта Приста. Също така трябва да представим, тук са 13-ти легион, Джемина. Думата лечио буквално означава набор и произхожда от латинския глагол лего, лечере, събира, което показва, че първоначално това е било опълчение, събирано периодично за водене на военни действия. Един легион, скъпи люде, се състои от 10 котора, т.е. 3000, между 3600 и 6000 души. Една когорта от 3 манипули, 360 до 600 души. Една манипула от 2 центурии, 120 до 200 души. Една центурия от 80 души или 10 техники, непознати и нетипични за околните племена. Легионерите се подреждат, луко щитовете са отпред и над главите. Тя е използвана при обсади и срещу и в реката искри от лъчите му се отдава.
славят с златни следи. Когато бурята, бивашка орда... Гладиус, нежно име за меч, ала всъщност тъй гладно за сеч. И изглежда, че вечно тази граница течна ще държи на страна безпощадната римска ръка от земите на Даките. И Траян триумфира и е горд всеки жител на Рим, че сразен е врагът им непобедим. Ранен в кръка, но продължил да се сражава до завладяването на твърдината. Получил е наградата Валера. Сражавал се с батавите при Кастра Ветера. Получил е наградата Валери, Торкви и 3 дни допълнителна дажба при победата над батавите. Службата му е била вярна, без провинение и завършва с чест. Se no ven que copa.